Здравейте отново! Връщам се към темата за нарцисизма, разбира се, защото това е много важна и фундаментална тема. Какво искам да кажа? С това искам да кажа, че такива взаимоотношения или хора, които срещаме с нарцистично личностово разстройство, по някакъв начин така повлияват върху нашия живот, особено ако сме в близки отношения с тези хора, че след това ни е много трудно да репарираме, реконструираме наново своя живот. На първо място, ако имаме такъв родител, разбира се, това е най-трудната ситуация, която може да ни се случи, ако един от родителите ни е с нарцистично личностово разстройство или има силно изразени нарцистични характеристики, дори да не е диагностициран. След това неминуемо се случва така, че рано или късно може да имаме един или няколко опита в живота си, когато сме срещали хора с такова нарцистично личностово разстройство или сме влизали в някакви взаимоотношения с тях, дали за краткосрочни взаимоотношения или дългосрочни такива. Ако сте били в плен на човек, който е с нарцистично личностово разстройство, неминуемо вие имате нужда от помощ и подкрепа. Със сигурност това е била една голяма травма за вас във вашия живот и предполагам, че ви е било много трудно да се възстановите след нея, да продължите наново и да повярвате отново на друг човек и да създадете градивни, здрави взаимоотношения с възрастен човек, с възрастен партньор. Какво мога да ви кажа в тази насока? Това, което трябва да направите е наистина да обърнете внимание на нещата, които ви пречат. Обикновено хората, които са расли в семейство с един от родителите, който е с нарцистично личностово разстройство, имат много голяма неувереност в себе си. Тоест тази увереност, която всеки един от нас би трябвало да изгради в детството си, не е била достатъчно добре подплатена. Имало е хора или обстоятелства, които са подкопавали тази увереност. Както говорих в предходните видеа, това може да е била майка ви или баща ви и с начина, по който той или тя са се отнасяли към вас, третирали са ви като неуспешен, като не справящ се човек, дете в случая, вие сте изградили в себе си вярване и убеждение, че не сте достатъчен, не сте достатъчно добър за вашите родители, не може да удовлетворите техните очаквания от вас, техните надежди и нямате никакви качества, с които да се гордеете и по-добре да се свиете, да не се показвате много или пък започвате да се държите така, както другите очакват от вас, т.е. наистина да се провалите, да не се справите достатъчно добре или пък да грешите много често. Това е защото наистина се случва едно такова пророчество, което ние в психологията наричаме самосбъдващо се пророчество, защото това убеждение ни е вградено в съзнанието от други хора и това са хора, които са много важни и значими за нас в детството ни, обикновено възрастните, родителите, баба, дядо или някой по-голям брат или сестра. Когато те ни отправят подобни послания, ние ги приемаме за чиста монета. Не можем да ги анализираме, защото съзнанието ни все още не е развито, мисълта ни, мисленето ни не е развито. Приемаме всяка дума, всяко послание буквално, защото разсъждаваме конкретно, мислим конкретно, образно. Така че това, което се е запечатало тогава, ние сме го приели за чиста монета. И в един момент се държим, предприемаме действия или не предприемаме действия според тази програма, според тези убеждения. Но има начин всичко това да се промени, така че сега е във ваши ръце, точно тук и сега, когато сте на тази възраст. Въпреки всички неща, които са ви се случили, вие имате контрол, силата е във ваши ръце и това е само една единствена крачка ви дели от вашето възстановяване. Тази крачка е да отидете да потърсите помощ. Да потърсите помощ от някой професионалист, който ще ви помогне да видите всички тези схеми,
които са били заложени във вашето детство по неволя и да можете да ги пренапишете, да ги реконструирате, за да живеете по начин, по който заслужавате. Благодаря ви. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. До скоро!